адвокат Вейляна Бановска. Скъпи господин Плевнелиев, ще отговорите ли какво ви заплатиха, за да станете проводник на най-вредните нюанси на американската политика, най-вредните за България, именно соросоидските, грантаджийските, протестърските, капиталските, и да нажежите до червено отношенията между България и Русия в разрез с националната психология и политика на България. И понеже бяхте една гнила, не ме спирайте, една гнила ябълка в политиката, аз ще си позволя, извиват ми ръката в момента и се борят с мене. Аз сега ми друга ябълка и най-ли ще вземете. Ще си позволя, господин президент, и мисля, че ще ми позволите и вие, и вземат ябълката. Така ще ме изгоните от пресконференцията. Мисля, че... Искам да попитам, да си довърша въпроси и да чуя отговора. Мисля, че всички вие... Господин Ремес, важда да отземате. Пуснете ме, не ме натискайте. Господин президент, ще отговорите ли? Каква беше цената? Мисля, че всички вие, представителите на уважаемите медии, ще ме разберете, ако отговоря с една дума. Искам да си взема вещите. Подобна провокация няма нужда от отговор. Тя говори сама за себе си. Заповядайте за следващия въпрос. Искам да си взема вещите. Заповядайте за други въпроси.